Етнологията е наука, която разказва за различни общности от хора, живеещи в различни времена и всички краища на Земята. Етнични общности като руснаци, кюрди, индианци, бушмени, българи, арменци и прочие. Религиозни общности като източно-православни християни, католици, мюсюлмани, буддисти, протестанти. Локални общности като пловдивчани и варненци, българи от Голо Бърдо, корсиканци, сицилианци и други. Докато изучаваме всички тези минали и настоящи групи хора, поставяме акцент върху индивида, върху човека, който носи и изразява традициите на една общност, който разказва за себе си и по този начин претворява и съхранява групата. Етнологията е познание за другия. Тя ни помага да разберем многообразието от различия и по този начин да разберем себе си. Тя ни учи, че няма по-важни и по-маловажни, ниши и висши култури, че всяка общност е ценна и значима сама по себе си. Етнологията развива умение да общуваш в и през етничните граници, да вникваш в чуждата гледна точка, да преодоляваш собствените си културни рамки. По този начин добиваш по-задълбочено и многопластово разбиране за себе си, за света и хората в него. Етнологията е начин на мислене. Студентите по етнология не просто заучават различни факти и истории за разнообразните общности по света. Те работят на терен, срещат се с другия, научават се как да питат и как да слушат, как да обработват събрания материал и как да го анализират, как да мислят и как да представят следването си. Чрез писмен текст, чрез интерактивна презентация, чрез филм. Обучението по етнология залага на стабилна теоретична подготовка, разностранна практическа реализация и стимулира разбирателството, диалога и толерантността.